Предпочитам да се караме лайна, гумна. Лайна, гумна. Аре, ама не ги прави така, че сам видя от мене. Абе, Яне, бе! Махни се! Мами, златни. Ще влезе в Фейсбук. Няма да влезе в Фейсбук. Погледни какво пишат. Погледни хората какво пишат. Гледай. Другото. Да. Защо се държиш така, Селяна? Виждате ли колко е гадна? Виждате ли? Защото го заслужава. Моля. Чакай. Какво заслужавам, бе? Много гадно се държи, Селянче. Добре, поснима да спра тъпото клипче. Няма да ми правя 2 минути клипове, аз не съм луда.